Здравейте, уважаеми колеги! Първа пресконференция на ПФК Арда за 2025 година. Пред вас спортният директор на клуба Ивайло Петков, старши треньора Александър Тунчев и тримата нови попълнения. Започваме Тунчев, млад вратар, Серкан Юсин и Вячеслав Велев. Вратаря идва от Ловеч, Серкан и Вячеслав от Крумовград. Така, повече подробности от спортния директор на клуба и после, ако искате, може по няколко думи от футболистите, за да отидат те да се оправят, тъй като в 3 часа първата тренировка. Добър ден и от мен за много години на всички, които ни уважихте, малко, но качествено. Това са тримата нови футболисти, които започват с нас. Имат договори, представихме ги преди нова година. Продължаваме да работим по селекцията и може би още един до двама футболиста максимум ще бъдат привлечени, с които водим в момента преговори. Но не са готови, затова не искам да ги обявявам все още, докато не подпишат договор. Това са трима футболисти, че ще ни помогнат, ще дигнат конкуренцията в отбора и ще ни помогнат за постигането на целите, които имаме поставени. Здравейте. Ардато е добър отбор и аз не дълго размислях на този вариант и това за мен е крачка напред, като на футболист, който може да се разви в този отбор, да научи нещо ново като футболист и да помогне на отбора, колкото може да достигне целта на отбора на този сезон. Здравейте, първо за много години на всички. Се вижда. Здравейте за много години първо, живи и здрави. Искам да кажа, че се чувствам добре. Последната година за мен нещата се случиха доста динамично. Преминах през трите нива общо взето на българския футбол, от трета лига през втора до първа. Не се притеснявам от нови предизвикателства и смятам, че Арда е добро място за мен, за развитието ми. Естествено, важна крачка. Мога да кажа, че се осъществява на моя детска мечта тук, именно да получавам възможност да игра професионален футбол на най-високото футбол ниво в България. Във втория отбор, дубъл на ЦСКА. Благодаря. Живи и здрави най-вече и да имаме много поводи за радост. Ами как ще протече? Започваме днеска. Необичайно съботен ден, но няма как, просто такава е програмата, която Футболен съюз задали за начало на първенството, така че ние си правиме нашата програма.
Първият етап от подготовката ще протече тук в Кърджали. До 18 ще бъдем тук, но 18 заминаваме за Анталия, където ще протече втория етап от подготовката и след което на 31 се завръщаме тук в Кърджали и вече се готвиме за първи официален матч. Ами, има, да. Тук в България ще изиграем една контрола. Още не искам да обявявам, не сме се доразбрали на 100%, но със сигурност ще изиграем една контрола тук и 4 в Анталия. За момента имаме 3 сигурни: Храдец Кралове и Тузла. Босненски отбор, да. Едните са поляци, другите са чехи, трети са босненци. Още една контрола, така имаме една свободна дата, която чакаме да я намерят. Ами, аз ви казах и лятото, когато се завърна отново тук, каква е лично моята цел, да държи едно ниво, едно постоянство, което може би преди така ни липсваше, лакатушихме добри мачове, след това не играехме чак толкова добри и аз мисля, че ако успеем да го постигнем това ниво, да го задържим по-дълго време, несъмнено резултатите ще дойдат, несъмнено ще дойдат и по-големи цели. Ами, вижте, ние си имаме нашите цели, имаме си нашите мечти и си ги преследваме до края. Какво ще се случи, това ще може да ви го кажем на края на сезон, но наистина, ако успеем така да задържиме това ниво, което показахме през първия дял, ако мога така да кажа, имаме доста големи шансове. Ами тепърва трябва да се присъединят някои от чужденците, дал съм им ден-два още малко повече, защото пътуват отдалече. Това са Чинон, Сулфур, Давид също и Каскардо. Те трябва да се присъединят утре, да пристигнат вечерта и в понеделник вече да са на работа с нас. Всички останали са тук. Ами единствено към момента Пламен Качунов в края на миналата година трябваше леки проблеми, който почти вече е напълно възстановен. Може би му трябват някъде около 5-6 дни още и се включва на 100%. Вижте, винаги е хубаво да има конкуренция. Винаги за един треньор е добре да разполага с хора на резервната скамейка, които също могат да помогнат. Това, което Ивайло каза преди малко, имаме нужда към момента от едно крило. И вече зависи в движение, ако за някой наш футболист излезе някоя оферта и се разделим с него, тогава вече мислиме за него заместник. Доста неща по медиите са спекулации. Интерес да, но конкретни оферти не. В момента в клуба няма нито една оферта за конкретен футболист. Всички питат, интересуват се, цена, нали, всички неща свързани покрай футболисти, но на този етап конкретна оферта няма. Така че всички футболисти продължават да работят. Ето да ви кажа, че днес се разделихме с председател. Конкурентни за 5-4 място. Ако нямате повече въпроси, в 15 часа ще бъде първата тренировка долу на официалната
Благодаря аз. Айде, благодаря.